Мъже закри отрепани негриста прас. Всеки шизофреник, престъпник донен се разкрива, знаеш кога? Когато вземи ти, кот успей, кот докопа, но като ти се ферясваш, нали, че няма стане. Почнеш да противодействаш, той тогава почва много рязката мрази. И почват седемте Божи грехове. Те Божи заповеди, те са почти жомел. Какви са седемте грехове? Може да кажа, че гняв, завист, кое ще чревоугодничество, похотливост, бяха там другите. Това е. За една горе-долу това е. Ти, че 6 месеца ти казвам, аз се занимавам, да не си въобразяваш, нали, че съм сериозен през цялото време, аз пробвам всички с майтапа. Сериозен мога да бъда, но чак след като майтапа е свършил работа. И след като отивам днеска на смяната и казвам, нали, къде колегите и сутринта, Бурлекс, лятна кинотракия в Варна. Там зад гарда. Госпожица Мелиса Йорданова. Голямата допара, с малките цицки, с сайсите, гримирана 6 месеца по един същи начин. Много изсветиха очичките, докато ви поебах ноти. Викам, аз харча 1500 лева, ти взимаш 1500 лева за плата, аз харча 1500 лева за бира и цигари за свъртя около тебе. Ама аз съм ги съзнува. Съзнува. И днеска ти казвам, след това ви казвам, нали, скъпа, мъжът ти е ченге, страх за живчиство. Отивам след обед, да намекна още много по-добре, при положение, нали, че съм си взел на кредит от магазина храна. Да не върват глад. Както цялата фамилия, преди пенсия. Се оказва, че вече там има една специална охрана, която стои на нейната каса. Нали, която поръча на потребител. А такова не стане. И аз казвам, няма на каса още преди да обслужва, ти казвам, дам един тонки пачки. Парите и свободата, красавице. Тя нека разкари с моята каса. Тя не е така са, така ли? И веднага ти казвам едно варенско охранителство, така доста приятелска настрана, но проблеми има, господине. Към не. Тя каза, че сте ги подарили. Точно така. Аз подарявам пари. Значи нейният работодател за 28 лева я кара 2800 лева да инкасира на касата. Аз обаче да държа съм ми дал 20 лева, за да може ми отрежи ноката, където не съм си го щупил даже. Очакай. Къдец? 6 месеца не ми звънна, не си даде телефона. Разчита на това, че аз всеки ден ще обикалям Бурлекса по 100 пъти, за да мога да тъпча пари в касата на Бурлекса. И всичко това се е точно така. Оказва се, че намерих телефона на верига. Бурлекс ИБА, Централа София ОД. Където мога да ти кажа, че трудно да изписаш ще бъде добре задействана, за да може госпожица Мелиса Йорданова отново да ми виси на трудната борса да жива. Вижте към опит. Тя съм гола. Много съм добър. Може съм лош, обаче ти си получи със всъщност. Колко ще нас мине. Къде си? Така. Ко направи това в осъмлява? Знаеш ли, на друг се като нега. Веднъж живота. Не случайно всички долни отрепки табавят за моите да се изнервиш, ще да почнат парите си да парчат от джоба. Така правят бедняците долните отрепки. А мога да ти кажа, че простите, нали, там молят да им дадеш част от твоето.
за да можете да се живи. И после всичко, което се възприема за зле, е добре. Всичко, което е така класно, се оказва, че си е престъпление. Ще всичко. Прашкаме с милиони жени, всичките по на 20-25 години, така, ама разменава, аз защото съм любил, виж ма. Оня ден бях на 45, вчера бях на 35, днес съм на 25. И сега сложих хубави зъби. Това зъби си имам. Просто не са ми избити от двете страни. Се окаже, нали, че много топ манекенки ми искат, да, и те се знаят, че не си хабя вниманието за някаква конкретна отречица. Защото ще ви го кажа само, не аз търся, а вие, милиони манекенки, трябва да ме намерите.